Остра реакция на транспортния бранш срещу новия закон, прият от парламента, с който се дава право да се отнемат моторни превозни средства от пияни и другирани шофьори. Транспортните фирми предупредиха, че има много неясноти, които ще доведат до загуби и отказ на шофьори да работят. С подробностите на живо включваме сега Илиян Велков. Добър ден! Здравейте, 236-ма шофьори са на път да изгубят своите автомобили заради промените в закона. Отнемането на превозните средства след употребата на алкохол и наркотици предизвика остра реакция от транспортния бранш. Задържането на тировете на паркинг се оказва един от сериозните проблеми за фирмите. Има много неясноти, като например къде ще се съхранява стоката, какво ще се случи с нея, както и с самите тирове и кой ще ги охранява. Фирмите задават и въпроса кой ще покрие техните загуби и се опасяват от фалити на по-малките превозвачи. До момента един камион е задържан на паркинг, вътре е и стоката и все още не е освободен. До тук се е стигнало, след като водачът е дал положителна проба за алкохол. Вижте още от реакцията на бранша. Борислав Мечкаров е международен шофьор с над 20 години стаж зад волана. Притеснява се, че може да бъде спрян, а тирът му конфискуван, ако е пил обезболяващо с кодеин, а тестът за наркотици излезе положителен. Защото по тази логика, ако плащам стоеността, става много скъпо това. Това е нереално за шофьора. Всеки шофьор да си носи отговорност, да няма задръжки например на фирмата. Само шофьора си носи отговорността. И да има някакъв по-реален тест, защото не всеки използва наркотици. Според колегата му, който е пред пенсия, конфискуването на тирове ще доведе до по-голям отлив на желаещи да работят като международни шофьори. Не знам, ставам длъжник на фирмата за цял живот. И сигурно ще има доста отлив от професията. От бранша се опасяват, че прилагането на закона при камионите и тировете, които извършват търговска дейност и не са собственост на водачите, може да създаде сериозни проблеми за собствениците на транспортните фирми. По наши сметки, за един час задържане на този камион, превозвача отделя около 10 евро за разходи. Включват се заплати, осигуровки, командировъчни, данъци, застраховки и така нататък. А представете си, че ако това превозно средство бъде задържано от порядъка на 5-6 месеца, докато е излезне един тест за наркотици, превозвача генерира загуби, а ако той е малък превозвач, може и да фалира. От транспортния бранш настояват отговорността да бъде лична и да не се прехвърля върху превозните средства, които извършват търговска дейност. За новините на Нова, Илиян Велков.